Омръзнали ти от скучни подаръци? Време е за нещо шантаво. Затова те водя на място, на което може да откриеш по нещо шантаво за всеки. Като например за хората, които обичат осамотение, таймер и голф за туалетна, дзен градина за счетоводители, за феновете на гръцката музика, ей такава тапа, настолни игри за младите студенти, а тази чаша е задължителна за щастлив живот на един мъж. За любителите на твърдият алкохол тук е рая. Тук има всякакви игри за всеки, като например огромно не се сърди човече, музикално килимче за феновете на песните и танците. Има картички за всякакъв повод, но любими са ми тези с народните носи. Освен това, тук имат невероятно занимателни игри, свързани с българската история. Пъзели, книги от цветя, така детето ще учи докато се забавлява. Моите лични фаворити са ето този часовник и авторските им скреч карти. Има карти за деца, за фитнес, за филми, за алкохол, за новородени. Мои любимци са бестселърът им Картата на България, която след като посетиш всички места и изтриеш скреч картата, получаваш невероятна авторска картина. Картата, която те предизвиква да направиш 100 неща, свързани с България, да отидеш на етера, да пътуваш с теснолинейката или да скочиш с бънджи, и семейното предизвикателство, което нямам търпение да започнем. Локацията е лесна. Улицата е Братя Шкорпио 29. Само на 5 минути от надписът на Варна. Какво чакаш? Изненадай ги с нещо шантаво. От Шантаво е.